Шуменски университет епископ Константин Преславски проведе национално състезание по растениевъдство и растителна защита по проект „Модернизация на висшето образование по устойчиво използване на природните ресурси в България“, финансиран по оперативна програма „Наука и образование за интелигентен растеж“. В надпреварата за най-добри умения и компетенции в областта на растителната защита и растениевъдството се изправиха студенти от Шуменски университет епископ Константин Преславски, Лесотехнически университет град София и Тракийски университет град Стара Загора. По време на състезанието участниците решаваха практически задачи и казуси, като бяха ръководени от ментори-специалисти, а в края на всеки кръг представяха своята дейност, резултати и идеи пред компетентно жури експерти в областта. На финала на събитието бяха обявени крайните резултати и отличените участници получиха предметни награди. Дейностите по проекта се реализират в партньорство на Шуменски университет епископ Константин Преславски с Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски, Лесотехнически университет, Технически университет Габрово, Тракийски университет Стара Загора и още 7 водещи университети в Европа.